Здравейте, приятели на танца! Здравейте всички! Вашите аплодисменти за самите вас! Hello, friends of the dances and songs! Hello to everybody! Отново една традиция събира приятели, с които да създадем една колоритна мозайка от песни и танци. Тази година Враца посреща участници от 4 държави и, разбира се, петата – България! Again, this year, Vraca is host of a participation of 4 countries and, of course, the most important one, Bulgaria! Уважаеми госпожи и господа, Международният фолклорен фестивал Врачанска пролет 2016 се провежда за 11-ти пореден път от община Враца и за трета година като член на ЦИОВ, Международната организация на танцовите фестивали. The International Folklore Festival Spring of Vraca is gathered for 11th time. The Vraca municipality this year is a member of the International Organization of Folklore Dances and Festivals. Тази година община Враца има честта и удоволствието да посрещне гости от град Лучинико, Италия. Град Купишкис, Литва. Град Шемьоновице, Полша. Град Метлика, Словения. И прекрасните танцори от посолството на Република Индонезия в България. Гости на фестивала са и състави от България. Дунавци, Дуран Кулак, Арчар, Лом, Мездра, София и Враца. This year, Vraca, the municipality of Vraca is a host of an ensembles from Poland, Litva, Italy, the embassy of Indonesia and Bulgarian guests from Dunavci, Durankuak, Archa, Lom, Mezra, Sofia and of course Vraca. Надяваме се, че нашите гости ще се чувстват чудесно във Враца през всичките фестивални дни. We hope that our guests will have a great time in Vraca during the whole festival days. Сега ще поканя при мен една талантлива млада госпожица, която ще поздрави всички вас една песен, станала символ на България през изминалата година и олицетворяваща всичко красиво и истинско. Детската чистота и любов. Представям ви Красимира Каменова с песента Детска планета. Just
И тъй като аз много се вълнувам на това изпълнение, ще помоля още веднъж за вашите аплодисменти Кристиана Каменова! Аплаузи, please! Скъпи приятели, уважаеми госпожи и господа, сега за мен е истинско удоволствие да дам думата за приветствие и откриване на фестивала на кмета на община Враца, господин Калин Каменов. A few words of opening from the mayor of municipality of Vratsa, Mr. Калин Каменов. Здравейте, скъпи участници, гости и зрители на 11-то издание на Международния фолклорен танцов фестивал Врачанска пролет. Искам да поздравя всички участници от Полша, Словения, Литва, Италия и най-вече Индонезия за тяхното участие тук във Враца. Hello. Hello to everybody, our guests, our participants from Poland, from Italy, from Latvia, Slovenia and especially from Indonesia for coming here again. Враца се превърна в столица на фолклора, на изкуството и на обичаите. Затова всяка седмица във Враца има фолклорни фестивали, с които ние много се гордеем. Враца is now a capital of folklore festivals in Bulgaria. And we are very proud of it, because each week we have something happening in Враца. Надявам се с вашето участие да повишим още повече градуса на настроението и акцента към националните традиции, обичаи и фолклор. I hope with your participations to get the graces up of the folklore and traditions, not just in Bulgaria, but everywhere else. Защото в крайна сметка това, което ни отличава и същевременно сближава, са именно традициите и фолклора, които са ни съхранили през годините и са ни направили истински идентични държави и нации. Because the folklore makes us from just people to a nation. Затова използвайте сцената да се съревновавате и същевременно с това да се забавлявате. Бъдете здрави и се забавлявайте. So, use the stage to have fun and compare to each other, of course. Приятно изживяване във Враца. Welcome to Vratsa and have fun in Vratsa. А сега, скъпи приятели, уважаема публика, вярвам, че ще почувствате със сърцето си изпълненията на всички участници в нашия фестивал. Нека с вашите аплодисменти да им благодарим за всеотдайността към фолклора и разбира се към техният всеотдаен труд. А сега ще имаме удоволствието да видим кратки танцови визитки на всички състави. And now we can see, just for a short time, all the participations. Позволете ми най-напред да дадем възможност на представителите на танцов състав Хемус при община Враца. Dancing group Хемус от Municipality of Враца. Продължители на традициите и историята на танцовия състав, създаден през далечната 1967 година от почетния гражданин на Враца Цветан Тодоров. Thank you.
Thank you.
It's Shopska Suita with guides Georgi Evdanov and Iva Cenova by them. Come on!
Thank you.